Здравейте хора, много се радвам отново да ви видя всички или по-скоро вие да гледате мен. Доста време мина откакто не съм правила влог, но ето ме отново. Както сте видяли от заглавието, ще ходим на много готино парти и това е Елроу, което е направено от Екзе. И в този влог ще видите много неща, които аз много обичам да правя. Ще ви покажа как ще си направя грима. Прическата едва ли ще я направя аз, защото аз не съм добра в това нещо и може би някой друг ще ми направи косата. Или ако аз я правя, ще дам всичко от себе си, но не знам какво ще стане. Също така, това, което е най-интересното в този влог, според мен поне, е, че сама ще си направя костюма, понеже концерта, който е, по-скоро то не е концерт, ми партито, което ще е на Елроу. Такова елфи. Не мога да се сетя точно какво беше. Форест нещо си. Аз ще съм като елф, естествено. Естествено, предпочитам пред лепрекон или нещо подобно. Много харесвам елфи. Аз с тези ушички особено добре ще си пасна там. Реших сама да си направя костюма, тъй като си бях си харесала една рокля в Пловдив. Точно между другото в момента, в който видях за самото събитие, малко след това бях в Пловдив. На разходка просто е така. И когато се разхождах на капана, видях една много красива рокля. Беше в някакъв бутик, точно като фея, такава една рокля, къса, цялата в едни цветя и листа. Беше много красива, наистина толкова изпипана. Чудех се много дали да отида до Пловдив, нямах това време. Днеска е 7. По-късно всъщност най-добрият ми приятел ме така надъха да отидем на това парти. Надявам се да не пускат техно. Защото аз като цяло и по хаоса не съм много. Само тупци цяла вечер, едно и също. В смисъл, не знам как. Не знам дали ще издържа, честно казано. Вчера много ме я, че не снимах, като ходихме с най-добрия приятел да купуваме дрехи, в смисъл платове и такива неща за костюма. То всъщност трябваше да и за на двама ни костюма, но само аз взех, защото аз вече имам идея как да ми е костюма. Малко ще съм Флора от Wings, нещо такова ще го направя, защото ще съм светло-зелено с светло-розово и просто се сещам за нея. Аз пазарувах от Какадо, защото този магазин знам за платове и че има и кинкалерия, заради това директно отидах там да пазарувам. Цялата ми идея дойде от ето този мой курсет. Сега той като е разкопчан, не знам дали ще добиете представа, но ще сложа снимка ето тук отстрани как ми седи по принцип този курсет. И понеже този курсет е светло-зелен, някакси веднага се сетих, ми идва много такова елфско. Идеята ми е да направя тип рокля или поне костюм, който е от две части, но много няма да се лечи. По-скоро ще изглежда като рокля, дори да не са слети двете части, т.е. да са зашити. Да видим какво можем да направим с моя костюм. Това, което измислих, понеже не пасва в курсета на това, хванах го на две просто и отстрани съм си го направила по този начин, защото иначе няма къде да го сложа този курсет, за да мога да правя нещо. Сега с сестра ми ще гледаме Ергена. Ние после ще има подкаст. Така и ще
Само че не знам как да го направя. Мани придобива още по-голямо самочувствие и увереност, че тя... Може и друго по-елско да го направя, но не не много може би тя пред другите. Ще стане ли само? Е, така ако го направя, може и това да го Няма да я раз. Не ги споменам. да засни. Няма да е толкова. Може и това да го такова да сложи за цвет. Това беше като предупреждение. Може. Ще имате го на къде. Мами ще видим. Чакаме за това. Какво ще кажеш по-прости? Тя това майко към теб. Ти залата. Не знам колко съм се изписала всички много пъти. Но, смятам, че ще направиш колата. Като държиш обушките, отвориш ушите, ще е дело. Не го чува ли така? Да, просто не си. Много стана вълченско, не? Не според мен е точно фея вече. Не носи горска фея. Оле, майко! Не знам себе как се чувства с това. Тя ме иска много. О, боже! Ама наистина е точно като... Това е много фейско вече. Нищо общо с принцеса. Камерата си. Да, не е разочарован. Ще... Как мислите, че ще играе Алекс сега, като е? Първо и ще му стане забавно. Наистина, знаейки каква е тея, може би ще му стане леко неприятно, но пак ще се зарадвам. Той наистина прекарва адски много време с тея и винаги, когато се връщат от срещите им, той е доста засмян. Пък и сме сигурни, че има за какво да си говорят. Да. Е, то с другата няма ли? Тея ще говори и Алекс ще я слуша. Ще бъде много обогатен. Виж, Много е красиво. Много красиво. даже дори да е такава полата без това, Даже така ми харесва повече. я върня. Това не е магия. Зеле. Алекс изненада. Как засипна. Виж отзад. Иска каквото се му харесва, защото тя е, според мен, до голяма степен вече егоист и търси по-скоро да задоволи
Дано да успея. А не и на двамата. Смятам, че един мъж да се наслади максимално в леглото с една жена, той надали ще иска тепърва да я учи на разни неща в леглото. И тук отново идва момичета в хотела. Здравейте, това е на следващия ден. Снощи си направих горната част, ръкавите. Понеже сте видяли само кадри как шия, а не как говоря, сложих тези цветя с безопасни игли и самите тях после ще закрепя за самия корсет, но понеже корсета ми се отваря от тук и заради това няма как да зашия или да прикрепя по някакъв начин горната част към корсета. По-скоро ще стане след като го облека на себе си утре. Така, това не седи точно като ръкави, това отстрани. По-скоро, защото вчера го пробвах, по-скоро седи като на метал леко, но и това е окей. И ето тук, не знам дали съм ви го показал, но направих такова цветенце и седи много нежно отзад. Долната част в момента я правя. Вчера си взех моите мерки, ето вижте как изглежда. Като таралещи малко. И вчера пробвах, взех моите мерки, защото, както видяхте, нали, този манекен е по-дебеличък от мен. И след малко почвам полата да си правя. Един ден остана. Да. Но да, ще е много готино и интересно. Надявам се като го облека наистина да изглежда така както си мисля, или поне на манекена на мен много ми харесва, поне като по-хубаво на манекена. И така. Всички, днес е денят, в който ще ходим на Евро. Аз днес ходих да ми направят косата. Ето вижте, елска. Тук малко съм тики. С едно антенки имам. Но искам да ви кажа, че пробвах костюма. Още не съм се гримирала, сега ще почна. И искам да ви кажа, че аз съм изключително горда от себе си. Да ви покажа ето тук отстрани. Тук пробвах костюма с ушите, без грим. Само още реално преди малко. Сега седя с курсета само. Като горната част, както виждате на самите снимки, не е добре захваната, защото реално сега ще събираме в моя приятел да се съберем преди да отидем на Евро. В тях ще хапнем и просто да не съм с костюма и хората да ме гледат странно. Затова го свалих и затова не съм го закрепила за самия курсет. Иначе горната част ще я закрепя. Долната, след като го пробвах, не смятам, че тя ще ми пада или нещо подобно. Но ето ми е косата. Много е сладка. Ето е косичката. И да, много яко, много ми харесва. Много се радвам, дори да не ми хареса музиката, поне преживяването, което имах преди Евро и със сигурност велико, така че вече съм си изкарала добре. Сега отивам да се гримирам. Може би ще ви взема с мен, въпреки че сега ще го измисля, ако трябва ще дойда тук, просто защото там където е гримьорката ни,
няма къде да закача ринга, защото с него ви се осветявам и за да ме виждате по-добре. Аз имам вече нанесен фондютен, защото днес изгледах наляво и надясно, така че фондютена го имам, но ще ви покажа какво използвам като продукти и така. Нека да ви покажа и грим тъкмо как ще си го направя. Между другото се сетих, че в предните видеа използвах микрофон, така че може би е малко по-различен и звука, но просто сега това микрофонче, което се слага към самия телефон, не мога да го сложа, тъй като се зареждам в момента телефона, докато снимам. Приготвила съм си, вижте ми само, имам 3 несесера с гримове, защото съм си ги разпределила. Тук са основни козметики, фондютени, такива коректори, спирали, руж, пудра и такива работи. Тук са ми моливите и четките за вежди, за очи, за устни и четките за всичко. И това ми е с червилата. Да, имам супер много червила, защото любимото ми нещо в грима са устните. Също така съм се подготвила с 4 палитри, защото не знам точно какво ще правя, честно казано. Със сигурност ще има розово и зелено, защото това ми е реално, извинявайте, че не гледам към камерата, това са реално цветовете, с които съм облечена. Светло-розово и светло-зелено. Даже мисля, че ето точно от тази палитра на Essence. Ще ви ги показвам. Ето тази, доста е мръсна. Ето вижте, че има такова зелено. Само вижте този цвят. Малко е по-тъмно, но все пак там ще е тъмно, няма да се вижда, че нюансът е малко по-различен от дрехите, така че няма проблем. Понеже вече имам фондютен, сега ще ви покажа какъв фондютен използвам в момента. Смесвам 2 цвята, понеже моят тен е доста такъв, че неопределящ. Не мога много добре да си го усетя, да си го взема, но ето тези. Аз съм качила и видео с тях в Instagram на Maybelline. Да, ето тези двата. Ето така. Това е 34, по-тъмният цвят. И по-светлия е 03. Смесвам си ги двете и седи много нежно. Също така искам да кажа, че съм доволна от тях, защото когато примерно вали дъжд или по някакъв начин ми се намокри лицето и съм навън и нямам съответно как да си оправя така петното, което може би ще стане, леко потупвам само, с чисти ръце естествено, потупвам лекичко и не оставят следи въобще, защото, нали, знаете, примерно като моите очи, примерно, много сълзят от слънце, от чувствителни са просто, от слънце, от на фокуса съм, да, от слънце, от вятър, от всичко, сълзят постоянно, нищо, че не са толкова светли и съответно ми се разтичат сълзи и да, просто потъпвам и няма никакъв проблем. Пудра не слагам, така че в смисъл да знаете, че обичам да експериментирам с грима, обожавам грима, но може би не си слагам нещата правилно, не си слагам примерно пудрата или ружа, не си ги слагам с правилната четка, но горе-долу гледам четка, която би ми била удобна за самото нанасене на даден продукт, не я използвам. Така че съжалявам. Предполагам, че имам доста грешни методи за нанасене на грим, но пък ми харесва крайния резултат, така че дано и на вас да ви хареса. Започвам първо с веждите. Няма да ги правя много дебели, напротив, даже ще са тънки и така леко настрани. Ще се опитам да ги направя, за да са по-елфски. Така си ги представям аз и по-ще е елфско, ако са по-така надолу и така насам. По-ще ми се изостри лицето, защото те са така... В моята представа са едни така леко изпити с остър поглед. Това поне мога да го издокарам. Чудя се дали изцяло да не ги направя с молив, понеже някой път си правя експерименти с всякакви неща. Да, някой път ще ви направя един грим, който е
Не знам как ми хрумват тези неща, може някой друг също да ги е правил, но аз просто съм си правила веждите с много неща. Така че да, използвам молив. Ще пробвам само с молив, ако не ще видя какво друго мога да допълня. Което искам да кажа, направих си една черта. Направих си една черта, но искам да кажа, че понеже огледалото ми не мога да го... Огледалото ми не мога да го намеся така, че да е някъде точно под камерата, за да гледате точно процеса, как го правя. И затова няма да го има този процес. Просто ще видите след като съм направила веждите и така нататък. Всяка една част. Така, повярвайте ми, на живо изглежда много по-добре. Сега, понеже, нали, исках да са по-така и ще си сложа коректор, в смисъл фоните ще сложа, защото е по-добре, отдолу и така ще закрия ето тук, където ми продължава реално веждата, за да може да се изостри. Тази стана брутална, тази стана точно както си го представях. Тази... Нали знаете, никога не са близначки, винаги са сестри. Така че да, сега ще... Тъпото е, че нещо днес молива ми за вежди не е на моя страна. Не знам поради каква причина. И тази вежда стана прекрасна. Другата... Никаква идея защо така не се получи. Но както и да е, няма повече да ги мацам, защото ще стане ужас. Може малко е така да ги посреша. Много светла изглеждам някакси. Не знам как да ви покажа. На живо изглежда така, гордо. Яко е, като закрия тия работи. Ей така, този профил ми е муцка. Другия... Съжалявам за промяната. Но вижте просто, когато изсветля и някакси супер много ми потъмнява косата и очите, изглеждам като... Се едно, че има супер гъсти вежди. Което не е лошо, просто, както би казал баща ми, Гайтан вежда. Ето така, май изглежда по-добре. Вече като заличих, сега ще са само линиите. Сега ще ги слея. Чертах, изглежда по-добре. Вижте. Ау, уникално. Съжалявам, че така си кича просто. Така. След като направихме веждите, вече продължаваме с очите. Не искам чак толкова видно да се вижда. Идеята ми е правя кафеникаво такава сянка отгоре на окото. В началото ще е розово, светло-розово и отдолу под окото така малко по-дебела черта е така да заостри се на погледа ми. Ще е зеленото. И така. Това съм измислила. Сега неправилното слагане на сенки започва.
Така, сега ще сложа от тази Huda Beauty. Ще сложа ето този цвят, който е леко розовичко. Айде бе. Ето този розово, синьо, но много хубаво фейнско такова изглежда. Ще го сложа в началото. Ето тук точно на тази сгъвка. Вижте, ах, то пак не също. Виждате ли как е? Така с някакъв блясък, точно фея. Фея. Сега. Не знам дали слижа леко към лилаво, по-скоро не розово. Това май ще е проблем. Сега ще разберем. Ще сложа повече розово. От палитрата на Bratz, между другото, напишете ми в коментарите дали искате да направя пресъздаване на Bratz куклите. О, колко яко е с това ринга, като го осветява. Мога да направя Bratz. Даже мога да направя като това видео, без да има събитие. Вижте колко е готина палитрата, огромна. И така, Jade, цвят Jade е розовичко. Мога да даже да си направя костюм пак сама, тип Bratz. И ще направя и с техни гримове и така нататък. Мисля, че ще стане готино. Не знам дали се вижда, но направих розово. Тук нищо не се вижда на тая камера, съжалявам хора, но като си направя грима, ще ви снимам с задна камера, ще я снимка с светкавица и ще ви я прекача тук. Тоест накрая, като се гримирам, защото иначе ще видите крайния резултат преди края на гримирането ми. По-тъмно зелено има и лайм, обаче не е онова зелено, повече ми харесва. Така. Сега ще си направя кафява очна линия с молив. За да имам нещо да ми подчертае това око. Така, наклоних си малко телефона, за да може, защото седнах, понеже си седях до сега на краката и ми изтръпнаха. Къде си оставих? Така. Правя си... Чакай да го подостря малко. Маля острилката ми. Правя си молива за очи. Ето така. Много искам да сложим молив отдолу под очите, обаче знам, че в момента, в който изляза, леко полъх ще ми задуха и ще ми се насълзат очите и ще ми замине грима. Различно се научи. Отново. Тънка черчица. С тънка черчица слагаме зеленото от тази палитра, която ви показах. Така, понеже няма много време, толкова с очите. След малко се сложа и спирала. Радвам се, че поне на живо изглежда по-добре, отколкото на камера.
Дойдоха да идват да ме вземат, долу са, така че... Проблема е, че имах доста да ви обяснявам какво ще правя, така. Оправдавам се с вас. И заради това не ми стигна времето, иначе ако нямаше на какво да се обяснявам, щях... Ей, тук изглежда готино. Щях да се справя по-бързо. Го прибирам. Слагам си само спирала. Добре, спирам го. Ето така съм. Това е за момента крайния резултат и после ще ви снимам. Ще го честите е така леко, само че не мога повече. Какво става ме снимаш, как изглеждам? В момента, да, между другото много бързо се движи опашката, но е доста голяма. Супер много хора има, но поне бързо се случват нещата. В момента е колко часа горе-долу? Към 11, без нещо. Да, 11. Така че добре се случват нещата. Навънка е супер студ, но нямам избор, защото на мен не ми се чака 2 часа за гардероб. И така. Много гадно се размазва. Сега, между другото, всичко, което съм снимала за този влог, беше с светлина, с такова. И сега за първ път е толкова тъмно, ама хора, така ще е вече. От тук нататък до края на влога може би ще е нещо подобно, като осветление. Da, da,
Down, down. Stop. Stop. Niggas in my grill tryna phase me. Stop. Здравейте на всички! Както виждате, това е на следващия ден. Това е Иви. Отдавна не сте я виждали, защото и отдавна не съм ми правила влог, естествено. И ти ли искаш да говориш на камерата? Така. Малко да разкажа за снощи как беше. И впечатленията ми и дали си заслужава въобще да отидете на такова събитие. Така ще кажа, защо си заслужава. Първо, ако не сте ходили никога на подобно събитие, такова парти, голямо, грандиозно, имаше наистина много хора от цяла България. Видяхме супер много хора, които не сме виждали от много години, с които примерно не живеем вече в един град и така нататък. И беше много готино да се видим. Готино е, защото е различно. Имаше супер много неща, както видяхте, в чил зоната особено. Примерно места за снимки, за напитки е ясно. Навсякъде, може би на всяка една крачка имаше барове. Дори мънички, големи, имаше навсякъде барове. Чил зоната беше на 2 етажа. От барове, място за снимки, имаше храна също така, нали, сандвичи, и то бяха много вкусни, до банкомати.
Имаше си банкомати също така. Можеше да се плаща само с карта, не знам дали съм ви казала вече. Плюса беше, че много бързо минахме. Наши приятели от компанията ни дойдоха по-късно. Те също, извинете, че не гледам камерата, те също казаха, че много бързо също са влязли, така че това е много добре. Не знам дали са го поправили по някакъв начин. Са го поправили от Нова година, това, което сме слушали, което всъщност съм ви разказвала в наш подкаст. Интересно събитие, наистина, много различни хора. Това е, че бях се настроила въобще да не ми хареса. Музика, примерно, очаквах, че абсолютно никой няма да се направи. Предполагах, че главно момичетата, то така и беше, главно момичетата бяха се постарали, което е нормално. Но, честно казано, дори с така не толкова тематичен костюм, имаше много и момчета, и момичета, които бяха се подготвили с някакъв костюм. Заключението ми е готино беше. Хареса ми, че имам такова преживяване също вече, но примерно ако тематиката не е нещо, което наистина така да ме докосне в следващи години, може би не бих си взела, защото другото, което е, със сигурност измислете си костюм, който, за дамите, нали говоря, измислете си костюм, който ще ви пасне да е с маратонки. Защото моят костюм не му отиваше да е с маратонки, в никакъв случай, независимо какви са те. И съответно нямаше как да съм с маратонки. Краката ме боляха изключително много. Ние се прибрахме към 4 някъде. Никъде, абсолютно в която и да е зона да си купите, няма място за сядане, освен в чил зоната, която много бързо се пълнят местата за сядане. Много хора по земята седнали, просто и те, нали, са искали, са нямали възможност къде. Другото, което е, че вече към 12 и нещо един наистина се напълни зверски много, което е нормално, както казах. И оттам, примерно това, че ние бяхме в рейв зоната и там няма маси, доколкото разбрах е имало само по средата и това естествено бързо са запълнили. Но това да седиш с чаша в ръка и тя ти е пълна догоре и от всякъде те блъскат и въобще не се съобразява. Нормално просто, защото беше наистина супер пълно и хората няма как да се разминат по този начин. Аз лично, по принцип, не слушам такава музика, нали, хаос и техно. Със сигурност ми хареса като цяло музиката. Очаквах да е много по-зле, очаквах да е просто едно и също през цялото време, но имаше готини песни. В един момент, нали, ти дори да обикаляш, дори да танцуваш, в един момент просто е така ние седяхме и просто седяхме и гледахме и слушахме, нали. Даже аз нямах и... Не ми се и танцуваше толкова, пък и то, де да знам. В смисъл, особено с токчета, с някаква рокля която не ти дава, нали, свобода да танцуваш. Малко нямаш какво да правиш, освен да се клатушкаш наляво и надясно. И съответно и оттам, нали, ме заболяха много краката. И не беше кой знае колко интересно вече, особено като нали, си видял всичко и така. В началото поне първия час да се накефиш, нали, на партито. Така, виждате разлика в светлината, защото е така няколко часа по-късно, откакто всъщност бяха предните кадри. Просто тук се шумеше и нямаше как да продължа. Което така ми стопли душата тази вечер е, че трудът ми беше оценен и това ме направи най-щастлива. Имаше толкова много хора, които ми направиха комплимент за туалета, как изглеждам. Наистина, даже очудващо супер много хора. Мъж и жена се снимаха с мен. Беше много мило и ми казаха, че съм била професионално подготвена, нали, че съм се постарала наистина много. Като професионалист съм дошла нещо такова и това, разбирате ли, че като го чух, някакси, като знаеш, че ти си го създал това нещо и
да кажем да съм добра наистина и с това се занимавам, окей, нали, просто ще ми е готино и ще се радвам, че хората ми ценят труда. Това да си непрофесионалист и просто да ти е хоби и да ти е готино просто да го правиш и да... Даже не бих казала, че се справям чак толкова добре, просто знам 2-3 неща как се правят. Аз съм много доволна и просто... Така, тази вечер ми остана наистина хубав привкус накрая. Ще видите малко кадри сега от разходката ми с Иви и това е за днескашния влог. Надявам се той да ви е бил много приятен, интересен. Може би да съм ви вдъхновила да правите неща, които обичате да правите, независимо дали това ще е ваше хоби, просто да разнообразите, просто да си релаксирате или пък ще е вашата работа. Правете просто това, което наистина ви харесва и го правете с наистина желание и любов, за да може да сте и вие щастливи, да ви носи допълнителна енергия и съответно да предавате това и на хората, за да може всички да получим тази хубава енергия, с която си правим всяко едно нещо. Чао и до следващия влог! Иви! Ела, мила! Къде е пръчката? Къде е пръчката, Иви? Дай пръчката. Припикай го, няма проблем. Дай пръчката. Пръчката дай. Добре.